204 са новите случаи на коронавирус у нас през изминалото денонощие при направени 4137 PCR теста. Рекорден е броят на починалите през изминалите 24 часа 16 души. Така смъртните случаи у нас вече наброяват 404. В болница към момента са 823 пациенти, от тях 43 са в интензивните отделения и клиники. Оздравелите през изминалото денонощие са 264. В Шумен няма нови случаи на COVID-19 през изминалите 24 часа. Най-много са новозаразените в София 51, следвани от Варна с 42 положителни за инфекцията. Активните случаи в страната са 5071, а потвърдените случаи от началото на пандемията у нас надхвърлят 12100. Жена нападна медицинска сестра в спешното отделение на Шуменската болница. Инцидентът е станал малко след 14 часа и 30 минути вчера, когато 36-годишна жена от силистренското село Правда е била в лечебното заведение със свои роднини. Неин близък, който имал нужда от медицинска помощ, бил сложен да седне на инвалидна количка. Последвал спор, при който жената хванала за косата медицинската сестра и започнала да я дърпа. След подаден сигнал в полицията и пристигнал на място екип, жената е била задържана за едно денонощие в полицейското управление. Образувано е досъдебно производство за хулиганство. 10 милиона лева от оперативна програма «Иновации и конкурентно способност» ще бъдат пренасочени за подпомагане на туристическия сектор заради пандемията от COVID-19. Това заяви министър-председателят Бойко Борисов по време на среща с представители на Обединение «Бъдеще за туризма». Което мога да направя днес след всичките тези разговори с колегите. 10 милиона от Министерство на икономиката можем да претрансформираме, защото там има такива заложени пари, които да ще отидете с министъра на икономиката и си договорите още веднага. Министър-председателят отбеляза още, че загубите от туризма в Европа са огромни и посочи, че данните за икономиката са притеснителни. Проектът за 10 милиона лева в помощ на фирмите от туристическия бранш са част от предвидените 1 800 000 000 по европейски програми. Определени са вече и критериите за кандидатстване на фирмите от сектора. Очаква се схемата да заработи в края на месец август. Кандидатстването ще е приоблечено режим и с бързи срокове. Тези пари, разбира се, не са достатъчни, но са глътка въздух за сектора, посочи по-късно на брифинг министърът на туризма Марияна Николова и уточни, че желаещите могат да кандидатстват за помощ в размер на не повече от 10% от приходите за предходната година. Близо 150 000 лева са отпуснати от Министерството на културата за археологически проучвания в област Шумен за тази година. Обектите, на които ще работят учените от Българска академия на науките, Регионалния исторически музей в Шумен и Шуменският университет, са предимно в старите столици Плиска и Преслав. С около 20 000 лева се финансира всеки обект в столичните центрове, а за останалите сумите са по-малки. Тази година са предвидени пари за проучване на селищна могила Нури Юг в село Сушина, за теренно археологическо издирване на чашата на язовир Тича в община Върбица и производствен център за металопластика в землището на преславското село Златар. 12 540 лева са предвидени за мониторинг в резерват Мадара. Тази година разкопките ще започнат по-късно от обичайното заради кризата с COVID-19. Археолозите ще работят активно и през месец септември. 50 тона фураж изгоряха при пожар на автомагистрала Хемус, съобщиха от пресцентъра на полицията. Сигналът за огнената стихия на 354-я километър на магистралата в посока Варна-София е бил получен малко преди 2 часа следобед вчера. Към мястото на инцидента е бил изпратен екип от Шуменската пожарна. Огнеборците установили, че горят бали с фураж. На помощ в гасенето пристигнали екипи от противопожарните служби в Велики Преслав и Нови Пазар. 16 огнеборци са се борили с огнената стихия, в която са били унищожени 50 тона фураж. Пламъците са обхванали площ от около 80 000 квадратни метра. Заради гъстия дим е била ограничена и видимостта на магистралата и на място е бил изпратен полицейски екип, който регулира движението в участъка. Огънят е бил потушен с 32 тона вода. Спасени от опожаряване са 50 декара слънчоглед и 60 декара фуражна царевица. Причината за пожара е небрежност при боравене с открит огън от неизвестен.
Изплащането на пенсиите и добавката от 50 лева към тях за текущия месец ще започне на 7 август, петък, и ще продължи до 20 август. От август, в продължение на 3 месеца, всички пенсионери ще получават еднократна допълнителна сума по 50 лева месечно. 2 милиона 121 хиляди пенсионери, без значение от размера на техните пенсии, ще получат допълнителната сума през месец август. Междувременно от Националния осигурителен институт съобщават още, че след удължената до края на месец август извънредна епидемична обстановка, се удължават и сроковете на ТЕЛК решенията, които са изтекли за периода от 13 март до края на този месец. Те ще важат 3 месеца след отмяната на епидемичната обстановка, т.е. до 30 ноември тази година. Така, инвалидните пенсии и добавките за чужда помощ на хората с такива изтекли експертни решения ще продължат да бъдат валидни и да се изплащат до края на месец ноември. Голяма опашка в Шумен за издаване на нови документи за самоличност. Близо 50 души имаше днес преди обед пред районното полицейско управление в Шумен за обслужване от гишетата на сектор български документи за самоличност. По-голямата част от хората са пристигнали за Курбан Байрама и трябва да подновят своите паспорти. Припомням, че личните карти и шофьорските книжки, на които изтича срокът тази година, са с удължена валидност от 6 месеца. Заявления за нови документи за самоличност могат да бъдат подавани във всяко полицейско управление, независимо от адресната регистрация. Графичната визия на новите локомотиви вече е избрана след проведено обществено гласуване, достъпно на официалната страница на БДЖ. В рамките на 2 седмици са гласували над 29 218 души, като безспорен победител в анкетата е ливреята Green Force с общо 9861 гласа. Избраната графична визия ще бъде предоставена за изпълнение чрез облепещо фолио, като всички разходи по проектирането и изработката са включени в цената за доставка на новите локомотиви. Съгласно подписания договор, доставката на първите локомотиви ще бъде осъществена до края на февруари 2021 година, като всичките 10 локомотива ще бъдат в депата на Националния железопътен превозвач до края на месец май, но след проведени разговори с производителите, очакванията са първите локомотиви да пристигнат в България още през януари следващата година.